Здравейте, ние сме Made in the Kitchen, аз съм Дани. Аз съм Коло. Аз съм Ники. Продължаваме с италианската обиколка Giro d'Italia. И днес ще приготвяме едно много хубаво ризото с горски гъби, манатарки. За целта Ники ще изброи какви продукти ще са необходими. Имаме микс от горски гъби, манатарки, челадинки и още някакво сорта. Лук, шалот, чесън, ориз, арборио. Ако имате карнароли, още по-добре, става още по-хубаво ризотото. Мащерка, пармезан, разбира се, някои челадинки за украса, масло, разбира се, доволни количества, около 50-60 грама. Ще ви е необходимо за рецептата. Ризото е доста популярно ястие, основно в Северна Италия. Прочува още в 19 век, началото на 19 век, но днес сме 21 век и ние ще го направим по един много хубав начин, стига с това черпак тук да... Бомбина, айде да готвим, моля така, ти си. Понеже Дани има голямо желание да готви, ще нарежи лука и чесъна. Супер. Тигана не е вече топъл, ще сложим малко зехтин, малко масло. Ризотото става по-хубаво с масло. Тук, както виждате, имаме загрят бульон, който ние сме си направили предварително. В случая имаме пилешки и зеленчуков микс, който много добре ще си пасне с нашето ризото, с манатарки и мащерка. Така, слагаме лука. Намаляваме котлона и готвиме на ниска температура. Идеята е да умекне лука, да си пусне аромата, а не да го изпържим и да го изгорим. Добавяме и чесъна. Хубаво е, когато готвите ризото, да бъркате с дървена лъжица или шпатула, тъй като отдолу ориза, който остава, е хубаво да го изкарате отгоре, т.е. да не загорите ориза, тъй като ориза ще пусне едно нещесте и вие хубаво трябва да го бъркате, за да стане кремообразна структура. Как трябва да сготвим ориза, Дани? Аленте! Ето, виждате, идеята е леко да къкри. Да не го пържим, леко да къкри. Лекичко, леко да къкри. Слагаме мащерка. Слагам цялата мащерка така както е, тъй като аз после ще я махна. Искам само да се пусне аромата. Към чесъна, лукът и мащерката добавяме нашите горски гъби. Сол, обилно количество, да си пуснат водата гъбите. Черен пипер. Когато гъбите вече почнат да се запържат и останат само на мазнина, добавяме оризът. Като по борец, когато правим пълнени чушки, запържваме ориза в мазнинката. Може да направите ризото фрути ди маре, примерно, с морски дарове. Много важно за ризото е, че всеки път трябва да използвате различен вид бульон. В повечето случаи може да е пилешки или зеленчуков, но винаги трябва да е бульон. Ако оставите да го готвите просто с вода, долу няма да има вкус ориза и ще ви е много босо ризотото. Чета, знаете ли кое е традиционното ризото за Милано? Миланезе. Всъщност атрактивен начин за сервиране на ризото е ризото динеро, което е с мастило от сепия. Ето вече махаме мащерката, тя се е отпуснала аромата достатъчно, нямаме нужда от нея. Сега в момента пържиме, леко запържваме, капсулираме ориза, добавяме виното. Деглазираме тигана с виното и искаме вкуса на виното да влезе вътре в самия ориз. И Дани ви подава войнишкия черпак. Много важно, бульонът, когато го добавяте към ризотото, трябва да бъде горещ. В случая даже може да е врящ. След като поеме, течността и редуцира, отново добавяме. Не мога да оставите ризотото никога да седи без надзор. Трябва да се бърка непрекъснато. Това е процес с 15-16-17 минути. Готвите непрекъснато. Изпива ориза бульона, добавате пак бульон, продължавате да бъркате. И какво целим? Ал денте! Ако сипете на куп бульона, няма да направите ризото, някакъв качамак с ориз. Обичам да има повече черен пипер, ще добавя още малко. Както Коро каза, бабите италянки, които от още на село си бъркат ризото, винаги с дървена лъжица, но по-модерните готвачи е един от моите любимци, Марко Пирлайт, който е англичанин, но майка му е италянка, винаги прави ризото с гумена близалка.
защото дървото, примерно когато сте готвили с лъжицата, тя поема от миризмата на това, което сте готвили и ще предаде в вашето ризото или в това, което готвите, а пластмасовата или гумена бризалка никога няма да поема от вкуса и няма да придава странични вкусове на вашето ризото. Готвяме 15-16 минути или ако не знаете точно колко, обикновено на всеки пакет ориз на различна фирма пише нужното време за приготвяне на ризото. В случая сега аз не добавих цял черпак. Добавяте толкова колкото да е течна структурата, за да може да се дръпне, както каза Ники, да не получиме каша. Тук моментът е тънък, трябва да внимавате. Ето виждате, ризотото е готово. Накрая просто ще добавим малко масло, за да получим още по-кремава структура и сервираме. Студено масло, много важно нещо. Накрая като завършък, Дани ще добави малко пармезан. Ще си подготвя малко пармезан за декорация. И даваме на шеф Радойков, айде шеф. Това е нашето предложение за ризотто. Диме на тарка! Гледайте нашия следващ епизод на bistro.bg и ни следвайте в социалните медии. А, само ще я. Не видим сега какво сме направили. Следващия епизод, кой ще показваш? Една пица ще направим. На чай ще направим. Пицички. Аз. Топицар шо да бъде. Дефотно.